Огън и вода. Отдавна мъдрите говорят за връзката на огън с вода. За водостта на тази теза с вечността и страстно спорят, че те не може ли да бъдат заедно на тази земя. Ови, до истината се докосват, че пара се издига от водата, докоснала на огъня плъмта, а на искрата душата в смъртна се превръща, попаднала в прегръдките на капчица роса. Обичат се и мъничко се мразят, съзряли се на кръстопът, подминават се без дори да се погледнат, предпочитат себе си един от друг да пазят, на разстояние от себе си да се държат. И животът им по-ценен е от двубой и мерене на сила. В служба на планетата е тяхната величественост, влезнала в плен на вечната магия. И така, вървят си вековете, записващи кърмичните явления и малките противоречия на нашата земя. Любов възможна е съвсем между двете сили, успорвам без срам тезите на вечността. Несломима съм, макар да трябва дори с стихиите да вляза във война. Любов между двете расте само там, където намерили със себе си в сърцето на човека. Обединили се в едно синхрон с енергията на любовта.